И да, време за Шампионска лига. Време за четвъртфиналите. Време за сериозните мачове между най-добрите 8 отбора. Двойките от жребия за следните: PSG срещу Ливърпул, Реал Мадрид срещу Байерн Мюнхен, Барселона срещу Атлетико Мадрид и Спортинг Лисабон срещу Арсенал. В днешното видео ще анализираме само две срещи, а останалите две очаквайте утре. Първият бой за днес е между Спортинг Лисабон и Арсенал. Спортинг станиха до тук, след като отстраниха Бодю Глимт с общ резултат 5-3. Португалците се представят стабилно и сега ги чака сериозно изпитание. От друга страна е Арсенал, който елиминира Байер Леверкузен с общ резултат 3-1 и показват много силна форма. В първенствата си Спортинг се намират на второ място в Португалия, докато Арсенал са лидери във Висшата лига. До момента в Шампионска лига Спортинг са изиграли 10 мача, в които са отбелязали 22 гола и са допуснали 14. Това прави средно по 2,2 гола на матч. Арсенал също има 10 мача, но с 26 отбелязани гола и едва 5 допуснати, което показва изключително стабилна защита. При статистиката за гол-гол, Спортинг като домакин има 3 такива мача от 5. Докато Арсенал като гост са с 2 от 5. Що се отнася до головете, на стадиона на Спортинг всички мачове са завършили с над 2,5 гола, докато при Арсенал като гости 3 от 5 мача са били над тази граница. При корнерите двата отбора са почти равностойни. Спортинг правят около 5 на матч и допускат 4, докато Арсенал също правят около 5, но допускат само 2. Съдията на среща ще бъде Даниел Зиберт, който в Шампионска лига показва средно около 5 картона на матч, така че очаквам напрежение и доста нарушения. Като говорим за ключови играчи, за Спортинг силно впечатление прави Луис Суарес с 5 гола, както и Тринкал и Педро Гонсалвеш. За Арсенал най-опасен до момента е Габриел Мартинели с 6 попадения, а Виктор Гюкереш също започва да влиза във форма с 4 гола. Следващият бой за днес е между Реал Мадрид и Байерн Мюнхен. Реал стигнаха до тук, след като отстраниха Манчестър Сити с общ резултат 5-1. Белите показаха класа в елиминациите и сега ги чака един от най-трудните тестове в Европа. От другата страна е Байерн Мюнхен, които размазаха Аталанта с общ резултат 10-2 и демонстрират убийствена форма. В първенствата си Реал се намират на второ място в Ла Лига, докато Байерн Мюнхен са лидери в Бундеслигата. До момента в Шампионска лига Реал Мадрид са изиграли 12 мача, в които са отбелязали 29 гола и са допуснали 14. Байерн Мюнхен пък има 10 мача, но са отбелязали 32 гола и едва 10 допуснали. При статистиката за гол-гол, Реал като домакин имат висок процент на такива мачове, а пък Байерн Мюнхен като гости всеки път участват в такива срещи. Що се отнася до голове на Сантяго Бернабел, Реал Мадрид играят изключително атакуващо и почти всички техни домакински мачове в Шампионска лига е завършил с над 2,5 гола, докато Байерн Мюнхен като гости с 100% успеваемост в този показател. При корнерите двата отбора са почти равностойни. Реал Мадрид правят около 6 на матч и допускат също толкова. Байерн Мюнхен от своята страна генерират около 4 корнера и допускат около 5. Съдията на срещата ще бъде Майкъл Оливър, който в Шампионска лига показва между 4 и 5 картона на матч, така че очаквам напрежение, твърди дуели и доста нарушения. Като говорим за ключови играчи, за Реал Мадрид силно впечатление прави Килиан Мбапе с 13 гола, както и Винисио Джуниор и Валверде. За Байерн Мюнхен най-опасен до момента е Хари Кейн с 10 попадения, а играчи като Олизе, Гнабри и Луис Диас също са доста опасни в нападение. Ако ви е било полезно, не забравяйте да го харесате. Абонирайте се за канала, за да не изпускате следващите анализи. Ако искате още съдържание, линк към Telegram групата ще намерите в коментарите. До скоро!